Според някои експерти, модернизацията е процес на човешко развитие, при който икономическото развитие предизвиква културни промени, които правят индивидуалната автономия, равенството между половете и демокрацията все по-вероятни. По темата Никола Йорданов, психолог, честит ден на независимостта. Честит празник на вас и вашите зрители. Говорихме си преди да започнем, аз поне си позволих да сравня стремежа към свободата с стремежа към щастието. Нещо, което понякога изглежда почти утопично, може би поради субективната му природа. Всъщност едно единствено определение за свобода едва ли има, тъй като всеки я преживява и търси по различен начин. Така ли е? Всъщност има различни определения, дефиниции на свобода, защото има различни нива. Значи, от известна гледна точка, психологическата индивидуална свобода е едно. Свободата, която има едно семейство, е нещо друго. И веднага давам пример. В нашето семейство ние сме независими с нормални граници от някакви, да речем, потиснически структури, но това не означава, че всеки член на семейството, детето или подрастващия тинейджър е напълно свободен. И едно от първите неща, които се случват с освобождаването в Европа през Ренесанса, Просвещението, е всъщност, че много индивиди стават свободни от семейството си. Защото преди това стотици години семейството е държало политическата, социално-икономическа и оттам психологическа власт, контрол върху индивида. Значи, както имам един приятел сърбин, баща ти, докато не ти даде, не може сам да си направиш най-важния празник. Баща ти може на 30, може на 50 години чак да ти даде. Ако баща ти не ти даде, ти нямаш право сам да си избереш най-важния семейен празник. Оттам нататък, дали една държава е свободна или независима, едно, но доколко отделните хора или групи в нея са свободни, е друго. На днешно време в България повечето хора са до голяма степен свободни. Имало е ситуации, в които държавата е свободна, но големи групи от хората в държавата не са свободни. Сега, вие казвате, днес голяма част от хората са свободни. Всъщност, тук не е ли по-коректно да кажем, имат право да бъдат свободни? Защото свободата вероятно върви с отговорност, от която много от хората ги е страх, и те доброволно се лишават от нея, от правото си на избор, от правото си на мнение. Да, всъщност имат възможности, като тук трябва да уточним, ако просто вземеш едни неподготвени хора за новата реалност, кажеш, ето свободни сте, оправяйте се, да, и ги сложи в една среда, която не е непременно враждебна спрямо тях, но е изключително различна от това, което познават. Реално те не стават свободни. Значи има такива истории, как, нали, се е премахнато крепостничество в Русия, нали, те не знаят какво да правят. Нали, те искат да се върнат пак при батюшка. Както и всъщност, не знам дали знаете, но след освобождението непосредствено България, сега се сича условност там, нали, васално и така нататък, княжеството е свободно, но всъщност съдията, аз съм от Силистра, нали, и този околийския, нали, той не е можел да мине сам да отиде до Русе, трябва да го охраняват. Т.е. има свобода, да, на хартия независимо, но има банди, които всъщност те лишават от практическата ежедневна свобода. В този смисъл, истинската свобода е тогава, когато са създадени условия човек да може да действа все пак според възможности, да не е прекомерно. Значи аз искам да опитам нова работа, макар и на 56 години искам да започна да уча нов език, да отида да живея на друго място и евентуално да вляза в някакви различни социални отношения. Аз си поемам риска дали ще успея, дали съм достатъчно упори, дали още ме държи главата или някои други неща. Но средата казва, добре, имаш възможност. Нямаш възможност да насилваш други хора. Нямаш възможност да сееш омраза. Но да опитваш някакви неща със себе си, включително да се местиш от един град в друг, както ли знаете, в Европа свобода на движение, да, стоки и така нататък. Това е идеалното. Значи, както истинската свобода е, когато трябва да направиш лек компромис с нещо, защото ние имаме различни интереси. Искам и да съм в семейството, и да ми е интересно, и да ми е вкусно. Да, ма най-вкусно е в Испания, ма там, примерно, няма толкова възможност за работа. Най-добре ще заработя в Норвегия, но там не е
по моя вкус. Не казвам, че тяхната храна не е вкусна. Да. Но свободата да реши включително ще отида там и няма за винаги край отсечено, невъзвръщенец и така нататък. Ще отида, ще опитам 6 месеца, 3 години. Ако не ми хареса, мога да се върна. Това е истинската свобода. Същото е със свободата в отношенията между двама души. Ако съм изцяло зависим, първо да речем от майка ми, после от съпругата ми или от някой друг включително, аз не съм де-факто психологически зрял. Психологическата зряла свобода е тогава, когато приятно ми е, търся подкрепа, закрила, компания и така нататък, но все пак мога да функционирам и самостоятелно. И в някакъв смисъл, за мен лично, защото това е въпрос малко и на светоглед, нали, децата трябва да са свободни в един момент, нали, с нарастващо темпо, нали. На 6 години са свободни да правят едни неща и избори, на 12 други, на 18 трети. И това трябва стъпка по стъпка да им се дава, за да осъзнават последствията от връзките си и да могат да издържат тази независимост. А както едно дете се възпитава в този процес, важи ли същото и за обществото? И колко време отнема, за да се превърне свободата в ценност, която сме готови да отстояваме, да браним и да носим отговорност? Нашата държава също е имала много тежки уроци да се научи да бъде независима, защото всъщност балканската междусъюзническите войски, нали, казват царя Фердинанд бил виновен. Не, цялото общество искало да правим тези неща, които после от международна политическа гледна точка и в един момент и военна, са оказали просто изключително грешни. Обществото го е искало. Обществото лека по лека озрява какво може или не може, макар че там е по-дълга сложна историята. Ингълхарт прави в продължение на 40-50 години проучвания на ценностите и той казва, че трябва да има предусловия, които не са гаранция. Значи на първо време трябва 70% от хората да са свободни да избират къде да живеят, в София или в Силистра, за кого да се омъжат, оженят, не решават родителите ми, аз решавам, и да имат реален избор да изкарват доходи. Защото ако аз работя за една голяма корпорация, макар и да имам добра заплата, привилегии, включително в България има такива случаи, има хора, които работят на много добра работа, но не могат да напуснат. Защото са им казали, че аз са напуснали. Въобще в България не могат да си намерят работа, да не говорим за квалифициране и така нататък. И когато 70% от хората поне изпълняват тези условия, те започват да опитват, естествено правят грешки, но се учат от грешките си. И лека по лека натрупват добри практики. Първата стъпка, да, по-добре да гледам хората в очите и да ги изслушвам вместо да правя еди как си. След това, нали, по-добре да си връщам дълговете, да се уважавам съседите, да не отивам веднага да му режа. Лека по лека практиките стават правила. Не режи на съседа без да си говорил. Не чупи нещо, само защото си е досан. След това тези правила стават принципи. Правото на чуждата собственост, добросъседските отношения, обсъждането в общността, така трябва да бъде. Това е принципа. Не може ти да дойдеш, защото си гениален, защото си ядосан, да го промениш. И едва след това принципите стават ценности. Това е минимум 20 години. Първо, няма гаранция, че ще стане така, защото света е доста сложен, някой път става, друг път не. Второ, минимум 20 години, може и 40 да отнеме. И тогава вече, когато аз съм бил свободен, говорим за свободата. Значи аз съм свободен отгоре-долу 30 години. Опитвал съм какви ли не неща, усетил съм, че трябва да нося отговорност. И включително няколко пъти така съм се замислял, и аз така бе, дали да не стана пък малко зависим. Не. Не ми допада, не съм готов да понеса цената на това да не съм свободен, за да си осигуря материални блага или сигурно да не рискувам така нататък. И тогава вече свободата става за мен ценност. Аз започвам да я защитавам, когато става въпрос за други хора и по принцип. Макар, че това лично мен не ме касае. Моята лична свобода, това няма да бъде нарушена. Но тогава вече аз съм готов да положа усилия и да вложа ресурси, за да защитавам свободата като ценност. Точно както и семейството като ценност може да се защитава, дори тогава, когато нямаш непосредствена опасност или непосредствена облага от това конкретно семейство, как съществува. Много ви благодаря за този разговор.